Готови ли сте да продължаваме? Така, преди да сте изгладнели съвсем, това е пешо. Основната причина да има Русеконф. Миналата година той пое инициативата, започна да ни ръчка, каза, хора, трябва да направим конференция в Русеконф. И благодарение на това и хората, които събра от местните хора от Русе, има Русеконф вече и за втора година. Пешо. Здравейте. Преди да започна, искам да питам колко от вас са работили с англичани. С дигане на ръка. Добре. По какъвто и да е повод, не е задължително да е с сайти. Може ли пак да видя ръце? Окей, защо избрах тази тема? Няколко причини. Преди всичко, Великобритания е един от най-големите IT инвеститори. Всъщност е на второ място след Холандия, което мен лично ме очуди, според вестник Капитал. Но Великобритания е един от най-големите инвеститори и те продължават да инвестират много пари в образованието. Ако трябва да говорим в числа, това са 120 милиарда британски паунда. Ако хипотетично имахме възможност да усвоим, така да се каже, IT бюджета на Великобритания, на всеки българин, средностатистически, бих се паднали по 37 400 лева, което е ей това поло. Искам да отбележа, че е GTI, между другото, така че проблема с Volkswagen няма да го имате на автомобила. Това са също така 21 лаптопа висок клас Dell Alienware и не на последно място, това е малък апартамент в широкия център на Руси. Затова съм дошъл тук. Мисля, че за всички представлява интерес за това, ако някога ви се случи да работите с англичани, какви културни различия трябва да имате предвид, за да бъдат нещата ефективни. При мен лично от последните ми 5 компании, 4 са били с английско участие. Темата, между другото, на презентацията ми е леко заблуждаваща. Казвам как да говорим с англичани, но реално ще говоря за хора от Великобритания. След малко ще видим каква е разликата. Имам и игра с награди за това. Преди това, нека да ви разкажа малко за моя първи път в Лондон. Това беше някъде през далечната 2007, когато кацнах на Гетуик. И веднага отидох в туалетните. Първото нещо, което ме очуди, бяха отделните кранчета за гореща и студена вода. Тоест там средно положение няма и представата на англичанина как да си измие лицето, ами слага тапета в мивката, пуска топлата и студената вода, смесва и си плиска лицето. И да, защо го има на гари, летища и така нататък, предполагам традиция. Излязох от летището и без малко да ме блъсне кола, слава Богу, навсякъде всичко е надписано. И погледнах надясно, видях такси, седнах да сядам в таксито и шофьора каза, ако искате вие да карате, сър. Защото аз по навик си минах от дясната страна. Какво се случи по-нататък? Качих се в метрото, всичко е написано и първото ми впечатление за Англия като държава, без че има адски много знаци и предупредителни табели. Наистина много. Което си има и хубавите страни, разбира се. Пристигна в офиса, питаха ме, искам ли чай. Казах, че искам чай. Питаха ме да добавим ли мляко и аз доста се учудих. Но се оказа, че чай с мляко лично на мен ми хареса като комбинация, стига да не е нашия чай. Има си специален английски чай. Та чай с мляко е интересна комбинация в Англия. И още на първата ни среща, един от колегите кихна, исках да му кажа на здраве и казах му cheers. Защо? На български и cheers е на здраве, и bless you е на здраве. Но при тях има разлика, когато вдигаш тост и когато някой кихне. Та едно нещо разбрах. Нали, има една песен I'm an alien,
Аз наистина се чувствах като извънземно в Лондон, първия път, когато отидох, и открих, че има много-много културни различия, с които трябва да се справя. И с някои от тях и до ден днешен не мога да се справя в работата. Но пък с други съм успял. И така, малко бързи факти за Великобритания. Всички вие знаете, че това е островна държава. Между другото, най-далечната суша от морето е само на 113 км или 70 мили. Имат британски паунд и в сравнение с България имат 2,2 пъти повече площ, в същото време 8,8 пъти повече население. Брутният вътрешен продукт на глава от населението е 6 пъти по-висок от нашия. Консумацията им на боб, между другото, е 2 пъти повече спрямо нашата. И нещо, по което ги бием, консумация на бира. Консумацията им на бира е 8%, не мога да го видя от проектора, но мисля, че някъде толкова. 8,3% по-малко от нас. Така че бием ги. Предлагам на всички да дойдат на автор партито, за да подобрим този добър показател. И така, въпросът с награда. Някой може ли да ми каже каква е разликата между Великобритания, Обединеното кралство и Англия? Добре, по-точно. Добре, какво е Обединеното кралство в като сбор от държави и какво... Добре, това е първия верен отговор. Заповядай. И така, тази схема доста добре показва всъщност как стоят нещата. Англия е държава и заедно с други две държави, Шотландия и Уелс, прави Великобритания. Като добавим и Северна Ирландия, получаваме Обединеното кралство. Ако добавим и тия каналните острови, каквито са остров Ман, Гърсни и Джърси, получаваме британските острови, но има лека разлика, нали, между British Island и British Isles на английски. И като добавим и държавата Ирландия, получаваме всъщност British Isles. Така, айде и още една награда ще дам. Ама аз го казах, не е тази. Всъщност, въпросът ми към вас е колко е населението. Не четете какво пише, въпросът е какво е населението. 68, чух 65, малко надолу. Нагоре. 63, чух нагоре. Добре, 4. Всъщност 64,1 милиона, но продължава да расте. Ако видите една примерна графика, която можете да се представите като англичани, шотландци, уелс и ирландци, нещата изглеждат горе-долу така. Тоест, предимно англичани ще срещате. Има и една дума, която се нарича бритонци, британс на английски, която описва всички тези хора. И, внимание, не случайно съм поставил този знак, никога не наричайте човек от Шотландия или Ирландия англичанин. Все едно, нас да не нарекат турчин, сърбин или румънец. По същия начин би се приел. И продължавам нататък с културните различия, за които казах, че ще ви говоря, с един много важен дисклеймер. Хората са различни. Тоест, ако аз ви кажа принципно, че ние сме екстровертни, а пък англичаните са интровертни или обратното, ами, всъщност, вие и вашия шеф комуникацията може да сте абсолютно различни хора. Но като цялостна извадка ще ви говоря за някои неща. Имайте и още едно нещо предвид. Вие виждате само върха на айсберга, когато работите с различни култури. Тоест, вие виждате думи, език, тон, жестове, но под върха на айсберга има много други неща, с които трябва да се съобразите. И това всъщност е важно да го имаме предвид, когато правим бизнес с тези хора и комуникираме с тях. Както и с всяка една друга култура. Конкретно за Великобритания и България едно сравнение. Има един доста интересен тул, Cultural Navigator, от който съм взел тази информация, между другото.
какви сме, нали, ние и какви са британците. Ще се върна на този слайд към края на моята лекция. Сега ще направя едно бързо сравнение, като искам да ви обърна внимание върху тая тревичка и знаменцата, които са долу. Там ще показвам горе-долу къде сме ние и къде са Великобритания в скалата. И така, британците като цяло обичат хармонията и искат всичко да е честно. При нас нещата са малко по-различни. Ние сме много добри в забелязването на проблемите. За съжаление, не сме толкова добри в фокусирането върху решенията, но като цяло фокусираме на различните препятствия. Считаме, че нищо не зависи от нас. И продължаваме нататък. Само да ви покажа, като се махне notification от Skype. Знаменцето, което виждате, ние сме по-скоро в ограничени графата. Британците обичат нещата да се случват едно по едно. Какво ще рече това? Те фокусират върху единични неща, докато следващия ни слайд като цяло, само да изключа wireless-а, за да не се появяват тия notification-и, следващия слайд, мисля, че достатъчно красноречиво говори за това какви сме ние. Така. Британците обичат точността като цяло. Може да закъсняват за срещи понякога, но като цяло са точни хора. Ние сме леко по-флуидни, но не много. Като цяло знаем, че времето е важно нещо, нали? Но не виждаме причина да сме чак пък толкова стриктни. Така. И нещо да ви кажа за срещите. Няколко неща всъщност. Очаквайте много срещи, ако работите с англичани. И винаги има един човек, който е водещ на срещата. Естествено, това обикновено е човека на най-висок пост. Оставете го да си говори и всъщност го слушайте. Естествено, ако срещата е с повече от един човек, хубаво е да кажете на всички 24 часа преди това. Като цяло това е общовалидно за Западна Европа и Щатите. Другото, което бих искал да ви спомена, типично за англичаните, може да са най-големия шеф и човека на най-ниска позиция. Ако са първите двама в митинга, е нормално да имат неформален разговор. И няма никакъв проблем да ползвате хумор с англичаните, принципно носят доста на майтап. Така, като представа за време, и ние и те сме в настоящето. Естествено има лек нюанс, зависещ от възрастта на хората. Хората над 50 гледат малко повече в миналото, хората около 20 гледат съответно повече към бъдещето. Така, нещо, което е важно, са познанствата и основна разлика в това. Англичаните казват, не ми пука, не се интересувам кой си, I want the job done. И искат работата да им се свърши. При нас, общо взето, има голямо значение какви са взаимоотношенията между партньорите. Не случайно съм сложил тази снимка с договора. Много българи всъщност биха правили бизнес дори без да подписват договори изобщо, стига да имат доверие на своя партньор. Това не е толкова валидно при тях. Като цяло и ние и англичаните ползваме висок контекст. С изключение на, нали, ясни точни заповеди или конкретни технически детайли, нещата не са доста заобиколни, но все пак, ако забелязвате, тяхното знаменце е доста по-в крайността спрямо нашата. Като цяло, първо ползват така някои неща, които дори да знаете доста добър английски да имате, виждате, че има фрази, които много рядко ще разберете какво са. Така че, ако не знаете нещо, най-добре си питайте какво означава, за да не изпадате в конфузна ситуация. Така, ние сме индиректни, обаче британците са много по-индиректни като цяло. Дори самите шотландци много често казват на англичаните, кажете ми нещата направо куме в очи, нали? Не дейте да увъртате. За какво говоря? Един такъв пример от моята работа.
Какво очаквах аз като задача от шеф си или какво бих очаквал примерно в началото на моята кариера? Петре, дай ми тест репорта и ми отсвети всичко, което работи в зелен цвят, всичко, което не работи в червен цвят. И благодаря. Нещо такова очаквам. Нещата изобщо не са така. Ето вижте какво се случи всъщност като разговор. Здравей, Петре. Здрасти, Джон. Как си? Естествено, първото важно нещо е да отговорите, че сте добре. После ще вметнете, ако има нещо, но винаги сте добре. Много важно нещо за правенето на бизнес. И естествено да попитате, ами ти как си? И съответно, аз отговарям, синът ми беше болен вчера. Съответно, в момента ти приготвям тестовите репорти. Той естествено казва, че съжалява. Надява се, че ще се оправим скоро. И така правим един small talk. И тук има едно by the way, ако виждате. Между другото, за оня тестов репорт, какво се случва? Всъщност, изобщо не е между другото. Едва сега започва реалния въпрос. Би ли ми направил голяма услуга и да направиш това за мен, Петър? И аз му казвам, разбира се, ще бъде готово до края на това ента в бизнес. До края на работния ден, днес. И той казва, благодаря. И отново вметва, мога ли да ти предложа всичко, което е минало, да бъде отцветено в зелено? Не ми предлага, той ми заповядва. Той ми е шеф. И трябва да хванем точно този нюанс всъщност, за да разберем, нали, заповедта. И тук съм направил една табличка. Може да си я прочетете, нали, какво обикновено британците казват. Всъщност, извинявам се, не съм я направил, естествено. Взел съм я от интернет. В интернет всичко го има. Какво казват британците? Какво имат предвид? И какво разбират другите? Предполагам, че сте видяли. Виждате, няма да имам време, естествено, да се спра на всичко това, но 3-4 неща просто като пример е да спомена. Нали, с най-голямо уважение всъщност човек си мисли, че си идиот. Това не е лошо. Вие си мислите, ами това явно не го впечатлява. Всъщност това е най-доброто нещо, което сте направили. Другото нещо, което казва, quite good, доста добре. Всъщност най-вероятно е разочарован. Така че много е трудно да се хване този нюанс в британските неща. Ще сменя слайда, за да видите още няколко от нещата. Като пример, сигурен съм, че е моя грешка. Изобщо не е негова грешка, ваша грешка. Но той ще каже, аз съм сигурен, че е моя грешка, обаче, еди какво си. Също така, почти съм съгласен. Вие си мислите, много сме близко вече да стигнем до консенсус. Всъщност изобщо не е съгласен най-вероятно. Имам само някои дребни забележки. Еми, да, трябва да се преработи изцяло. Та така. Като цяло, ние сме доста експресивни за тях. Англичаните считат за изключително непрофесионално поведение, ако изразявате емоции. Почти във всички случаи. Изключение правят Уелси с жените, както съм написал. Но ако можете, използвайте факти и данни. Базирано на факти и данни имате много, нали, каменното лице го правите. Казвате само факти, данни и с най-спокойния тон, който можете да имате. И така е шанса вашето мнение да бъде прието по най-добрия възможен начин. Друго нещо. Официалността. Така да се каже. Доколко трябва да сме формални. Като цяло и ние, англичаните, сме формални на работа, но трябва да бъдем изключително официални към хора с по-висок социален статус. Това са шефове, висшестоящи, нали, обществени фигури като цяло, с по-възрастни и с шотландци. Та, какво имам предвид? Като един пример мога да дам облеклото. Как се обличаме в България? Нали, типичният стритуер, дори в България, ако отидете по джапанки и бански, може би няма да ви приемат много добре. Макар че в моя офис се е случвало немалко пъти. Може би окей е да сте нещо между casual и smart casual, т.е. това. И 13 октомври, който е гледал How I Met Your Mother, всъщност
беше suit up day. Съответно, аз отидох в офиса с костюм и те ми казаха, какво става, на сватба ли ще ходиш? И... Та... Определено, ако отидете с костюма, пък камо ли с папионка, биха ви сметнали в България за доста странен, особено в IT сектора. В Англия, как са нещата? Общо взето, никога не се обличайте с streetwear и casual. Тук отварям една скоба, има така наречените casual Fridays, където доста често ги правят с благотворителна цел, т.е. в петък, примерно, хората оставят един паунд за благотворителност и вместо да дойдат с костюм, се обличат casual. Съответно, става, нали, бизнес casual, окей, така наречения smart casual и informal според фирмата, в която работят. И общо заето прекалено, освен ако не става въпрос за някой прием, да отидете с фрак и папионка. Друго важно нещо, което си мисля, че трябва да уважаваме, е личното пространство на хората. Защо? Защото много често съм виждал колко много се шашкат, когато видят някои от тия въпроси от рода на колко пари получаваш, защо се разведе, на колко си години, съответно също всякакви теми като цяло за кралското семейство, политиката на Евросъюза, за това как да направим нещо, да прецакаме системата, особено по какво е свързано с престъпление. Като пример ще ви дам нелегален софтуер, защото е актуална тема. И защо не вземете да приемете накрая това евро? В смисъл, всички тия въпроси са табу, поне в началото на вашето запознанство с англичаните. Сега, някой от тях, разбира се, може да зададете по-късно в кръчмата, когато сте на поняколко бири. Така наречения small talk, small talk не е само език за програмиране, това са точно тия уводни реплики, ако се спомните в примерния разговор, който дадох, докато се стигне до същината. Какви теми може да използваме? Еми, царя на темите – времето, защото всички обичат да говорят за времето. Доста неутрална тема е като цяло, но доста неща може да направите и други. Нали? Как е минал денят и как беше полет, може да си поговорите за тази или онази авиокомпания, примерно за трафика, за спортни новини, за световни проблеми, стига да не навлизате в подробности. Може да направите комплимент на офиса, на мястото, на човека, стига, разбира се, комплиментът да е достатъчно възпитан и да не се превърне в сексуален. Та така. В тая връзка, между другото, никога не целувайте или прегръщайте колега, защото примерно много пъти съм виждал в Италия. Бях с една фирма с колеги от Монако. Там, примерно, целувките и прегръдките са си нещо нормално. При англичаните изобщо не е така. Така. По отношение на равенство и йерархия, общо взето и двете държави сме на едно и също положение. Обичаме да знаем как са нещата. Какво правим, ако не сме съгласни с шеф обаче? Тук има нещо различно. Докато при нас, примерно, да оспориш мнението на шефа много често е табу, не навсякъде, разбира се, за англичаните като цяло е абсолютно окей да спориш с шефа, но, както казах, трябва да го направим спокойно и да е базирано на факти и данни. Ако можете, не дейте да прекъсвате, смятат ви за много невъзпитан, ако прекъснете някого. Доста по-лошо впечатление ще оставите, отколкото в България, например. Другото нещо, което им е доста некомфортно, е да правите дълги паузи, т.е. конференция, нали, обикновено всеки си е мютнал, отсъка си нещо там, нали, и пита има ли някой съгласен, несъгласен, кажете нещо и имат дълга некомфортна тишина. Това е доста по-некомфортно за англичаните, отколкото за нас. И разбира се, ако имате добър и възпитан тон, имате доста добри шансове за успешен бизнес. Нещо друго, в което сме близки, и ние англичаните като цяло сме индивидуалисти, обаче в работата. След малко ще кажем в семейния живот и там нещата са малко по-различни. Тоест, в работата нашата кариера като цяло ни мотивира и нашите индивидуални постижения са това, което ни дърпа. Екипните постижения са малко по-назаден план въобще работата в колектив. В семейството обаче сме доста по-различни и аз ще ви дам един пример с една наша HR-ка, която отива
човек се явява на интервю, естествено, харесват го, предлагат му оферта, всичко е точно. И те му казват, добре, приемаш или отказваш оферта в крайна сметка? Той, ми, не знам, трябва да говоря с жена ми и с родителите ми, за да видим какво ще правя. Ето за този колективизъм говорим, който е, нали, в къщи. Така, другото което е, правилата важат ли за всички? Най-големият комплимент, който можете да направите на един британски шеф, е, че той е честен и справедлив към всички. Естествено, това си има исторически причини, но можете много добре да го превърнете във ваша полза, нали? И като типичен пример мога да ви дам равенство между български и английски офис. В много отношения, от рода на социални бонуси, партията, фирмени, и по този начин да си издействате важни за вас неща. Другото, което е, като цяло, дали сме кооперативни или конкуриращи се. И ние, и англичаните, сме конкуриращи се. Обичаме да печелим, да се състезаваме и да получаваме награди. Обаче, Англия обича реда. България обича гъвкавостта. Искам да обърнете внимание на снимката, която съм показал. Човекът е електротехник с каска, с предпазни очила, с ръкавици. Кружката е изгоряла. Естествено, те викат електротехник. Плащат се за това и човекът си поема всички отговорности, че ще ви смени кружката. Ние обаче сме доста по-гъвкави, в крайна сметка. Нали? Така, нещо друго, което е за начин на мислене. Британците са индуктивни. Ние сме по-скоро дедуктивни. Какво имам предвид? Обикновено, когато трябва да направим нещо, те започват да мислят как трябва да го направят. Ние обикновено се питаме защо трябва да го направим това нещо. И чак тогава как. Британците са линейни. Въобще не искам да си мислите за праволинейни. Просто, както ви казах, обичат нещата им да са едно по едно и като цяло лявата половина на мозъка, която отговаря за логиката, при тях е доминиращата, докато при нас е по-често дясната, т.е. тази, която отговаря за креативността. И ние сме по-системични, не систематични, а системични, държа да отбележа. Тоест имаме нелинейно мислене и си правим една система от факти и взаимовръзки в главата. Така че и начинът на мислене като цяло леко се различава. И като пример ще ви кажа как взимат важни решения британците. Нали? Ако питам повечето от хората, добре, ако ви дам на вас власт да взимате важни решения, какво мислите, че ще се случи с вашата компания, хората, които ви заобикалят? Дали хората ще се откажат да взимат важното решение или всички ще кажат, о, дайте ми аз да взимам важното решение и всичко ще бъде наред. Може би това е от опита на британците, защото дори никой да не им иска логически аргументи, когато те обосноват някакво решение пред публиката, ми най-вероятно половината няма да са съгласни с тях и ще ги критикуват за това решение. Затова британците винаги, когато ви казват, че са взели някакво решение, ще се опитат да извадят възможно най-големи и валидни логически аргументи, за да докажат защо са го взели това решение. И тук е нещо много важно. Ако е взето някакво решение, някой ви е обещал нещо, накарайте ви го да ви го прати в писмен вид, защото писмената форма има много-много голямо значение в Великобритания. Така. В тази връзка, водейки важни разговори, хубаво е нещата да станат voice. Тоест, ако имате възможност да се срещнете наживо, срещнете се. Ако нямате такава възможност, съответно има телефони, Skype, Viber, Hangouts и други много хубави приложения, с които можете да си проведете разговора voice, гласово, след което обаче изпратете и обобщението в писмен вид, за да имате черно на бяло какво сте се разбрали. И така, слайда от началото на моята презентация. Това са общите неща. 7 от 17. Тоест, имаме някои общи неща, но като цяло доста се различаваме.
И в крайна сметка, в какво се коренят добрите взаимоотношения? Ами в две неща. Да открием общите неща, които да ни сплотят, и да уважаваме различните. Преди да приключа, няколко книги по темата. Може би едно от най-големите светила и моето любимо е Хофстеде. Той е холандец. И това е най-новата му книга. Има и други. Тази Cultures and Organizations е може би най-известната му. Но тя е в съавторство с Герт Ян Хофстеде. Да. Не знам каква е роднинската връзка. И един българин, който е Михаил Минков. Така че третото ми препоръчително четиво е за тези, които предпочитат литература на български. Тя е от същия този Михаил Минков и книгата се казва «Защо сме различни» на издателска къща Класика и Стил. Няколко линка, които биха могли да ви бъдат полезни. Казах ви за Cultural Navigator. Тя е платена услуга, не правя реклама, но можете да си направите там тест и съответно да видите как вашия личен профил би съответствал на съответната националност. Като цяло го има за доста националности от цял свят. Съответно, Society for Cross-Cultural Research има доста интересни материали. Другото, което е interculturalpress.com. Geoleadership има доста информация за културните различия, лидерството и менеджмента като цяло. И countryreports.org дава културна, историческа, статистическа и друга информация за държавите. Разбира се, и Google работи. Ако видите cross-cultural differences в Google, ще излезат още много неща. Предполагам, всички сте огладнели. За финал един слайд с моя личен опит в кулинарните неща с англичаните и не само с англичаните, като цяло чужденците. Какво не обичат? Не обичат баничка с боза и особено боза. Може би поради цвета, не знам, но никак не им харесва. До сега не съм имал опит с чужденец, който да обича боза. Баницата е малко по-добре. Никога не предлагайте на англичанин телешка пържола. Просто техният телешки стек няма нищо общо с нашия, освен ако не сте абсолютно убедени, че те ще им го приготвят по правилния начин. Шкембе чорбата вече е на кантар. Определено вече харесват лютеница, кебабчета, кюфтета и таратор, но като цяло най-много харесват заголка и шопска салат и ракия. Така, това беше накратко моята презентация. За финал ще ви кажа само още едно нещо. За да научите една култура, най-добре посетете я и я вижте на живо. Така че ако имате възможност, идете в Лондон, поживейте там и вярвайте ме, ще се сблъскате с доста интересни моменти, но и ще научите много интересни неща. Благодаря за вниманието и ако има въпроси. Нямам повече тениски, само да кажа. Но може да питате. Здрасти, значи интересно ми е дали са чувствителни на тема спорт и клубна принадлежност. Например, ако работиш с някой, който е фен на Манчестър Юнайтед, ти му спомниш, че си фен на Ливърпул и да те гледа на криво. Като цяло много обичат спорта наистина, особено пък футбола. Все пак Англия е родината на футбола. Определено се коментират много мачове. И може да ударите джакпота, ако нацелите любимия отбор на шефа си. Това със сигурност. Другото, което много обичат, между другото, са залаганията. И като цяло... Айде на автор партито ще разкажа за залаганията. Така. Да, много обичат да залагат, така че ако искате наистина да направите... нещо или искате да докажете, че вашето мнение е правилното, кажете на англичанин, айде да се обзаложим за еди кое си. Обичат да се обзалагат. Относно последния слайд с храната, обичаш ли мармит? Какво? Дали обичам? Мармит, мармайт. Това русалка ли? Не. Едно
прилича малко на катран от бирени дрожди. Не, никога не съм го опитвал. Не съм го опитвал. Ами... Може да разкажеш. Да, после. Добре. Не съм. Там има въпрос. Как се справяш с британския хумор? В смисъл, винаги ли го разбираш, защото е някакъв такъв... Изобщо не го разбирам. Кога трябва да се смеем? Опитвам се да чета между редовете. Понякога ми се получава, понякога не. Обикновено, между другото, самите британци, знаеки, че работят с българи, които не ги разбират, така си правят, нали, език като speak slowly and understandably. И в тази връзка, нали, когато сме в офиса, те говорят нормално, намалят хумора, но като отидем вечерта в пъба и те ударят 2-3 бири, започват едни разговори, от които много трудно разбираш някой път какъв е хумор. Надявам се, съм отговорил. Аз имам един практически въпрос. Като сте в Англия, налага ли се да шофирате и как се оправяте? Шофирал съм, между другото, с десен вулан. Най-труден е десния завой, принципно. Защото като направиш десния завой, веднага ти идва да се набърташ в дясната лента и като правя десен завой, винаги си повтарям. Дръж ляво. Не съм шофирал в Лондон, между другото. Шофирал съм в едно малко градче Саутпорт, което за Русе може би е с големината на 2 могили. Така че там не беше толкова страшно. Но като караш бавно и внимателно, се получават нещата. Добре, да благодарим на Петър. Благодарим. Има обяд. Може на автор партито да ухванете и да проведете една вечеря по английски, британски. Сега, отвън ви чака обяда. Има сандвичи, които са разделени вегетариански и месни. Внимателно, все пак, погледнете, ако сте вегетарианец, погледнете дали все пак вътре няма мръвка, защото ни ги дадоха неотбелязани и сме ги сортирали малко по-внимателно, но все пак да не останете така неприятно изненадани. Таблото за Lightning Talk ви чака, докато хапвате, може да си мислите за какво искам да споделя на хората. Продължаваме в 1:20.